И те хора, здравейте! Това е показвам групата за игра във вторник и петък. Това е тя. Сега участниците са само двама, аз и моята приятелка. За сега няма там участници. Чакайте. И това е групата за събота и неделя, в която има 3 участници. Това е моята приятелка от TikTok. Не знаете. Тук си говорим събота и неделя. Тук само си говорим. Тук само играем. Само говорим. Говорим. Тук в смисъл само си говорим. Трябваше да добавя моето. Група за игра. Тая тук. Нали, първо ще ви добавя, които са за вторник и петък, първо ще ви добавя тук. И после ще ви добавя тук. Първо после в игра, група за игра се отделя пак. Защото и първо тук и после тук. Смисъл хора, нали, като играете с нас, аз ще променя фоновете, няма да сме само аз и моята приятелка. Нали, защото както виждате... Чакайте. Както виждате, ето, нали, тук сме аз и моята приятелка, както се люляме. И тук също, тук е моята приятелка с Буздоган. И тук пише, ние сме 3 хата напред Емила. И самия така си го превеждаме. И тук също, тук само, че сме намерили драконов чест на 5 ден. И тук също, ето, сме се усиновили заек и аз имам по-добра турба и такова. И после моята приятелка моя. Това съм аз. Ето това с розовата коса, това е моята приятелка. И тук отло. Тук ето, тук е моята приятелка с Буздуга на Сарайфо. Сега ще си го промениме. Последно. Тук ето тук къде го слушаш? Аз къде го сложих? Ама, в смисъл, аз къде снимах? Фон. Сърбалет. Тук сме с моята приятелка, където сме се пренесли.
Ето това е. Хайде, чао, ще снимам ще едно видео спокойно.